Дай ти си. Без опси микроб, без химия, няма физика, без препарати, няма резултати, бодежа прави растежа на бола прави вола. Без медикаменти, няма аплодисменти, който боде зло не мисли, малко хапче, глътни, голяма щанга вдигни. Вдигай се здраво, за да си мълче право, за да имаш мускули от мас, яваш пи мега мас, който меш соб с боб в фитнес е параход. Не са важни килограмите, важни са милиграмите. Без игричка няма ръчичка, без добавки, ръцете като мравки, без аптека, ръката е мека, няма силна химия, има слаби органи. Без фармация няма мутация, без химикали няма медали, няма враг, не победим, защото зад нас е фармахим. Винстрол плюс Примбулан, великан. Петър, виж ми споделянето. Браво! Ако Ма не спирай, виж ми споделянето. Морти, гледай ти споделянето. Купи си. Ако искаш мой опит, Обмислям. Параход. Него параход. я набул. Това е една заплата. Я виж какво е Винстрол. Виж какво е Винстрол. Да. Че си го Без будеш във вани. бодежки няма растежки. Че? Напиши Винстрол. Арти, напиши Да, Винстрол. търся го. Анавар. Ето Примбулан. Анавар, то едно време с Вар не са ли си мазали къщите, бе? Така Анавар. Газ маси от Кой сет, знае? бе. Кой знае? Аз съм Строго. газ маси от сет. Астона за лол. Да, увелича Това е растежа. 3 часа. Това е 3 часа работа. Какво има 3 часа? 3 часа работа е това. Ти за 3 На часа, смяна. ако взимаш 100 лева, бати парите. Ти какво работиш? Океара това е 3 часа Говняр работа. работи, така ли бе? Примерно. Това ти е цял ден работа, как и 3 часа. Мале. Никой Павлов са снимал с някакви двама и написал фермери на лов за добитък. И са и до някакъв гол в 5 GT там. Volkswagen. Фокс важен, господин Фокс важен. Да. Артуре, пускай. Ще пускам ли? Не, Давай. не дейте. Питър, Артуре, да не пуснеш лонг матч, ще се парализираме. Защо само намираш помежду? Не Инферно, не Трейн, Арана, намаде. Дъст, Мираж, Инферно, Нюк. Не без нюк. Да, Каше. Добре, махни нюк и служи каше. По-приемливо е. Ти можеш ли да играеш на каше, случайно? Но ми е сладък мапа просто. Заради. Ние май не сме били игра на него. Това не че го отсъкаме, ама. Пепи върни продават хрупанки, бе. Да, играчки, и двете. И нещо много позитивна страна. Аз ако ти по принцип е така нещо, което ще каже, палачо ще дръпна очите, не се обаждаш. В момента това кафе така ме е ударило направо. Се разглобиш на стола. Да. Не знам. Ти деба, подкоси ми коленете. Признавам си, подкоси ми Така ми коленете. се разтрепериха поех тези субстанции. Да. Какво приемаш рано сутрин ми кофеин? Но не казвам. Тайна е. В големи дози. Да. Инжектирам си такова маргарин. Разтопен. Да праси филии с маргарин. Ма не казвам на много хора. Кой яди? Филиос нутела. Ню крема, не нутела. Да. Не, имаш и по-жалко от нукрема. Финети. Ти да се баща, аз само ню крема ям. То ню кремата е 20-60. И тя кофата, дето е все едно ще бъркаш цимент в нея 5 лета. Не 5 ля, 15, нещо подобно. Ка 15 бе, 5 лева. Нали ги гледах оня ден, бе? Нали ония ден ядох. Ясте. Еми, добре. Не бе, не съм Аз ял, ти казвам, аз съм си взел най-малката, дето е 20-60. Тя какво за... Тофан. За половин човек. И ми издържа седмица, аз се я мажа на филийка. Ти колко ти на половинка филийка има? Не. Ма не мажа много. Да. Има такива, то стане гадно ценно се е срал на филията, ако слушно. Защото тя е препечена и нали се разпада. Извинете. И там едно яйце отстрани сурово го пиеш. Там кажи го по часовник, там часовника с яйцето. Ливър Кинг. Да, он е дето едно кравешко яде, там и се кефи. Братле, не знаех, че продавате плетени шапки. Peter the Wolf. Хай бе.
Добре, 4 хита за 70. Сдигал. Не сега. съм си го вдигал, не съм си го вдигал. О! Бабче, кебабче. That's the rhyme. Ба, направо ги разцепвам като жабешки крави. Аз показах. Артур, бато Артур са дефна, Петър е охлю бохлю. Тук съм, бе. Пепти, кога ще станеш мъж, ще играеш нещо, което става за игра. Ми не знам, заред дете ставаше, мая. И сега. Мама баннаха. Не моля да оправя, бат. Трябва да чакам поне една седмица без и така да им влизам в сайта и такива глупости. Нищо не го направиш. Защото нещо се изкушавам и всеки ден влизам да видя дали се е оправил и така. Лад, ти си бати да не кам. Не знам. Ти отваряй при YouTube клип, че така влизат в сайта. Не си представя. Гледай видео Вало. колко бомбата. Какво? Лилави от друг отбор. Защо му Не лави. О, имаш фенове, Валео. Кой е това? Или лави от другия отбор имаш фенове. Ама кой е това, бе? Не знам, някой... Ранди. Ранди, дето си е написал цифрите твоите просто. Ти докато загреем. Аз- Той е в Кева обаче. Аз гледах жълти, защото Знае ли? профилът му беше лилава, не знам. Жълтеница. Брат, двама шорти, те са 15 човека на Б. Аре, бе, брат, Да, пак той не седи работи. на едно място и Има един винаги бенч. може да го целта. Аре, бе, брат! Това не изнасили. Ви му се бахте на човека пингвинче и гледай какво става сега. Това човек с тези слушалки моите се чувствам се съм в коцентър. Дева. Купих плейт. Валю, че що не бачкаш някакъв код-център, то ти Да, много бе, важно. верно. Парализираш на стола и да правиш някакъв пари. скамер да ставаш. Няма как да отида. Трябва да изкарам Какво? книжка първо. А, Абе, верно! Хао. Аз това нямам работа. Вот. Да. Тъй става. А сега, те какво в Кипър задължителна книжка искат за работа, като кандидатстваш. Не, ама не ми се ходи с автобус. Джунгъл. Аз ли ги насрах? Не, аз ги насрах. Буки. Да, кукидо. Букира. О, не. Буки. Байца. Артишок. Артишок, пишок. Паца. Паца вика. Скажем, поражаем гостям, как сме полезаря. Морти, я кажи буки. Минджак и лепенка. Буки. Моти. О, буки. Ко ти е, бе? Морти. Морти, ще ти откъсна главата, не говориш. Да пречукам. Червена маска, палячо. Морти, you are under people. В смисъл. Под човек. Виж сега. Ако Ницше е казал, че свръх човека, нали, немски обърнеш, ти си да. контърнеш. Ти си дядо Курчан, ти си един дядо Курчан просто, аз няма Ти какво си говоря. контърнеш, под човек, контърнеш. Ти си оня от песента за Курчан. колетата. Не, то оня за песента за Колената, да. за колета, дето прави каруци човека. Ти Да. си каруцар. Знаеш ли, че дядо Курчан случайно са као Морти му били струшили врата на публично място? Аре, бове, стига. Може да разкажи някаква приказка, бе. Че ти си само твит да става добре, да ева. Ще полетиш от твоята милница. Май искаш в града в някой чешмя, само трябва да се избереш. Виж сега, Пепи, мога да ти кажа една приказка. Имало едно село, Мировене се казвало. Да. И, Има едно село Кримиковци, там го завеля един онкоболен. и там изградили една лудница. Тя вим къде са ма сложили, давай. Бил и вака и го вързали там и му набили една игла във врата
Ай, понтайте. Останало. И един харм превентър отишъл Harm направо prevention video, скулптура. harm prevention video number И му 6. направил скулптура на Буки. Са. Сали бе, Сали. Сали Ашмар. Какъв беше, бе? Или Шуилбег. Без да искам. Добре, ви има кетчъл за някой? Опа, Арти, брат, извинете. имаме ни приятелчета, дето се нуждаят от помощ на 25 Деца души. събират миди, може ли да помогне?